Ако за да останеш някъде трябва да се свиваш, това място не е твоето. Свиването не е характер, не е търпение, то е знак, че вътрешно се отказваш от себе си. Когато човек дълго се смалява, губи яснота, увереност и връзка с тялото си, а оттам вече идват умората, напрежението, усещането, че си в застой. Има и друг начин. Да си на място, където можеш да дишаш, да се изразяваш без страх, да се разширяваш, а не да се защитаваш. Ако това ти резонира с теб, поканвам те на индивидуална консултация, където ще работя с теб надълбоко и на широко, но практично, как да върнеш твоята стабилност, яснота и връщане към себе си. Пиши ми налично или остави в коментар консултация. Понякога една среща само е достатъчна, за да започнеш да се събираш обратно. Прекрасен ден!